едно семейство, което има нужда от подкрепа. От село Смядово остават без дом. Къщата им е изгоряла при пожар тази събота, а сега в навечерието на празниците започва кампания в тяхна подкрепа. Как може да им помогнете, вижте в репортажа. Огънят изпепелил дома на Пламена и Звездалин. Лунва в събота вечерта, докато бащата и двете деца са у дома, а майката е на работа. Пламъците тръгват от комина и буквално за минути унищожават всичко. Звездалин реагира и успява да спаси двамата си сина на по 13 и 15 години. Аз бях благодарен, че изведах децата. Надявах се да се спаси нещо, ама бяхме още 5 минути да спим. Тук всичко падна върху детската. Гардероби, легла, само пружина останаха. Нищо не оцеляха. Да гледаш как половината ти живот гори, никак не е лесно. Но се радвам, че другата половина, по-важната от живота ми, е спасена. Така че все още сме в шок. Всички те го изживяват доста тежко. Не го показват, но аз ги усещам като тяхна майка. Ще се оправят, но трябва време. По някаква случайност ние сме комши, само на няколко метра. Още 3:30-4 часа сутринта бях тук. Изживях всичко заедно с тях. То беше нещо ужасно. И само това, което им казвам, да са спокойни, всичко ще се нареди. Това е едно младо, скромно семейство, което досега се градеше малко по малко с заплатите. Тая къщичка и се изгради с 2 много хубави деца. Но, както те казаха, почват живота от начало. В Смядово започва кампания за подпомагане на младото семейство. Просто осъзнавам, че все още има добро и добри хора и съм изключително благодарна. Останалото, не знам те първа как ще се развият нещата, не знам какво ще се случи, но сигурна съм, че ще успеем, защото има много хора, защото не сме сами. Целият дом на семейството от Смядово трябва да бъде изграден наново. За сега не е ясно колко пари ще са нужни, но според предварителните разчети става дума за минимум 60 000 лева. Сума, с която Пламена и Звездалин не разполагат. Затова разчитат на подкрепа и се надяват, че ще получат помощ, за да възстановят дома си. За тази сутрин от Смядово, Красимир Кънчев. Още за помощта, която можете да окажете на това семейство, изпаднало в трудна ситуация, може да откриете на сайта nebtvnovinite.bg, а сега в реално време